Здравейте, приятели! Добре дошли на днешното видео. Днес сме ви подготвили още едно видео с идеи за игри и развлечения за децата от дома. Кадрите са ни доста стари, от преди месец и нещо, докато бяхме под карантина. Тогава бях решила да направя няколко покупки специално за Еля, за да има с какво да го развличаме докато всички сме от дома. И исках тях да включа в това видео. Така че направо започваме с първата покупка. Кои животни са във водата? Я да видим кои плуват. Точно така, ти си ги наредил, мами, браво, делфинчето, акулата. Какво има още за във водата? Кое още плува във водата? Кои са още рибки? Чакай, има още тук, виж колко много имаме още тук. Точно така, крокодила и той плува във водата, точно така има. Кои животни още са в морето? Точно така, рачетата и октопода, нали? Та са акула меч. Кои са във фермата? Кравичката, петленцето, нали? Кои са във фермата? Както видяхте от кадрите, първото нещо, за което исках да поговоря в това видео е това пакетче с различни видове животни. Това е най-добрата покупка, която съм правила някога за Елиас. Откакто дойдоха деня, в който ги получихме, до сега той се играе всеки ден поне поведнъж с тях. Така че силно ги препоръчвам. Започнахме с първата игра да различаваме къде живеят различните животни, кои са във фермата, кои във водата, в гората. И разбира се, след това започна цялата занимавка с тези животни. Първоначално трябваше да разопаковаме пакета, след това трябваше да ги измием. Той самия много обича да си мие играчките и това за него е едно голямо занимание и му е много забавно с вода, като си играе. Така че това е една от идеите ми. Животните са също много хубави, не бяха много скъпи. Около 10 евро от Амазон ги поръчах. И са страхотни, като размер са по-малки, но има различни от във вода, които живеят в гората, имаше доста динозаври вътре, всички неща, които на Елиас много му харесват. И едната идея беше да ги различаваме така, кое е животно къде живее. След измиването, разбира се, дойде време за подсушаването. След това започнахме да ги разделяме, да ги подреждаме и всичко това му помогна много за умственото му развитие и въображението му най-вече. Започна да си играе с самите формички, с фигурките. И забелязвам, че наистина добре му подейства тази покупка, тази игра. Това е нещо, което силно препоръчвам. Може да поръчате по-големи форми и по-малък брой съответно, или както съм направила аз, по-мънички, но най-различни видове животни. И оттам нататък с тези животни започнахме да измисляме различни видове игри. Като една от тези идеи беше да му показваме за всяко едно животно по едно клипче, по едно видео, където се показва истинското животно и какво прави. Летящо. Уау! Кац. Аз предлагам тати да ти покаже делфинчетата как плуват и скачат извън водата. Видяхме какво видяхме. Хипо, крокодили, еленчи, делфин и сега леопард ще видим, нали? След това Елия започна сам да си измисля различни игри с животните, пожела да ги вкарва в кинетичния си пясък, да ги заравя вътре или да им прави самите формички в пясъка. След това на мен ме дойде идеята, тъй като съм виждала на различни места, в клипове и по снимки, да му направим в една купа с ориз и там да ги заравяме. Имах няколко пакетчета стар ориз в шкафа. И решихме да ги изсипем в една купа и така започна той да ги заравя и си измислихме игричката, аз да му заравям по едно животно, той да се затваря очите и след това да отгатва и този елемент на изненада му прави играта по-интересна. Може да си направите каквото решите в купа, в кутия, с ориз, с леща, с боб, каквото и да било и му е много интересно на детето. Разбира се, след това започнаха и други вариации. Дадох му една форма за мъфини, където той се сложи по едно животно във всяка една формичка и започна да ги заравя с ориза вътре. Силно препоръчвам тази занимавка. Мама ще скрие някой. Ти ще затвориш очичките и мама ще скрие едно животно вътре и ти ще трябва да го намериш. Става ли те? Да. Айде да видим сега. Затвори ли си очите? Ама хубаво затвори. Да не виждаш. Затвори ли ги? Не виждаш, нали? Не виждаш. Хайде да видим сега. Намери да видим мама какво ти скри. Давай, отваряй очите. Хайде намери да видим. Какво ще намери Еля? Сега да видим сега.
Аха, нещо излезе. Какво излезе, мами? Има още обаче. Намери ги! Браво! Намери ги! Искам сега да сложиш, мами, да намериш само които са във фермата. Като кончето, като кравата, магари, куче, такива неща. С които са само във фермата. Ти какво? Точно така, конче! Слагай вътре в оризчето. Точно така. Кокошката и тя е вътре във фермата. Кое още е във фермата? Патката. Нали? Какво още е във фермата? Петленцето. Кукуриго! Нали? Казва, ставайте! Какъв цвят да го направим, ориза? Искаш ли да го направим? Син! Искаш син да го направим? Син ориз. Следващото нещо, което исках да ви покажа в това видео е ето тази кутия с различни цветове боя за храна, които най-често се използват за торти и като цяло за такива подобни неща в кухнята, но аз ги поръчах с точно тази умисъл за подобни игри за Елиас. Както виждате в тези кадри решихме да си отцветим ориза, за да стане просто по-цветен и да е още по-забавно. Решихме да го направим син и както виждате реших първоначално директно да сложа капките боя в ориза, но за жалост не се получи много добре, колкото ми се искаше. Затова след това сложих боя в малко вода, но и така не стана точно така както исках, не стана така ярко син ориза. И след това вече осъзнах и разбрах от интернет, че се прави с малко оцет. Така че моята препоръка е да сложите малко оцет в една чаша и след това да си добавите боята. Самото разтваряне на боята му хареса много. След това като се отцвети ориза много му хареса. Милия сън не спа годин, само за да види дали му е изсъхнал след това ориза, дали вече е готов. Така че препоръчвам ви и разбира се, след като свършихме с ориза и го оставихме да съхне, трябваше да си измием всичко, чаши и така нататък. И разбира се, като си мие ръцете в цветна вода е още по-интересно, така че много му хареса тази занимавка. Тук искам да ви предупредя, ако разтваряте боичките с вода, няма да имате проблем в мивката, но ако е с оцет, внимавайте, защото оцветявам мивката. По-нататък ще ви покажа едни други занимавки, пак с боите и с оцет, но направих грешката да изсипя и оцета в мивката, така че трябваше да търкам доста с препарат след това. Това е само единствено моята препоръка, така че внимавайте с оцет, когато правите. Чашката. Държи се здраво. Вау, виж как стана синьо, мами! Айде, давай, още малко. Вау, стана още по-синьо. Мама. Айде, разбъркай сега. Ще бъркаш ли вътре? Айде, разбъркай. Най-после дойде време да си играем с ново цветения ориз. Вече беше изсъхнал и ето така се получи. Можеше да стане малко по-син, както казах, ако бяхме го направили така както трябва, но въпреки това се получи. Просто беше по-цветен и беше по-интересно. След това си изкарахме животните и какъвто ни беше плана, реално започнахме да си ги заравяме и пак да си играем с тях. Елия след това започна да се вкарва колите вътре в ориза. Така че оттам нататък вече зависи вие какво ще си измислите и може спокойно да се водите по детето. Следващата игра е повече като химичен експеримент, така го водят. И това е с оцета, който споменах малко по-рано. Тук може да видите, че съм сложила 3 различни стъклени прозрачни чаши. На дъното на всяка чаша съм сложила малко оцет и оставих Елиас да си избере различните цветове отново от боите за храна. И сложихме по няколко капки във всяка чаша. И след това добавихме към оцета няколко щипки или просто изсипахме директно от пакетчето малко сода или бак пулвер, каквото имате в къщи. И това е идеята да се обяснява на децата, че двете неща, когато се смесят, се получава този бухващ ефект. И на Елиас му беше много забавно. Единственият проблем беше, че искаше да гледа отгоре чашите и аз се притесних, че от изпаренията може да му пречи и се налагаше постоянно да го бутам.
Но въпреки това му беше интересно и докато правихме този експеримент, така да го кажа в кавички, и му обяснявах за целият ефект, който се получава от оцета и содата. Затова погледа му е така втренчен и съсредоточен. Въпреки това му допадна цялата игра. Просто така гледа съсредоточено и мислещо, защото аз през цялото време му обяснявам. Но му хареса, ако естествено детето е малко по-голямо, ще му бъде още по-забавно и по-така образователно, защото ще разбира за какво става въпрос. Но самото оцветяване на боичките и това бухване на Елиас много му хареса. Следващия експеримент, така да го кажа, е за да се обясни на детето как се получава дъжда. Имаме 2 чаши отново, този път вече с нормална чиста вода. На тази, където е повече водата, слагаме малко пяна за бръснене, което представляват облаците. През пяната минава оцветената вода, което представлява дъжда. Почна да слиза. Виждаш ли как слиза надолу? И тъй вали дъжд надолу, нали? Облаците се пълнят с водичка, водичка, водичка и после слиза надолу към нас дъжда. Виждаш ли? Е така, виждаш как слиза надолу. Айде слагай ти. Взимаш и слагаш. Вау, Еле, виж колко много дъжд сложи, браво, мами! И виж, тук и слиза, виж как слиза надолу. Виж как слиза надолу. Нали синичката? Искаш да го бучниш? Направи бучи. Ясно? Айде така. Буч. Ей, с беличка. Беличка. Нали? Ти като облачетата горе в небето. Да, точно те гледа нагоре Елиас и вижда белите облаци. Е, така събират дъжд, събират и когато стане много дъжд, излиза надолу от облаците и ние сме така долу и пада върху нас дъжд. Нали, мами? Да. Следващите дни най-накрая реших да използвам боите по предназначение и реших да направя цветни палачинки за Елиас. Реших да му направя една синя и една червена, само колкото да видя как ще се получи. Ще видите, че ги правя на тази тефал скара палачинките, тъй като исках за Елиас да не са много мазни и да ги правя на тиган. Но ако ги направите на тиган и сложите боите, ще се получат съответно доста по-ярки, повече ще се личат цветовете, а ако ги направите и по този американски стил, по-дебели и пухкави, е още по-добре. Може да си направите във всички цветове, примерно на дъгата, да ги наредите една върху друга палачинките и ще ви се получи супер за някакъв специален случай. Може да направите. Бяха при нас великденските празници, може да видите колко са ни стари кадрите и реших за единния ден да направя за Елиас така цветни палачинки, но просто на скарата не се личи чак толкова много цвета, но както казах, на тигана ще се личи доста по-добре и въпреки това се получиха. Както споменах, кадрите са от великденските празници и тук исках в това видео да включа и кадрите ни от боядисването на нашите яйца, тъй като това е следващата ми идея. Ако по някаква случайност са ви останали боички от Великден, винаги може да изкарате и да дадете на децата да оцветяват. Просто за нас като родители е доста по-напрягащо и просто по-стресирано, когато малки деца боядисват яйца. Както и в нашия случай съм ви спестила доста от кадрите, където аз търча напред-назад да нося хавли и така нататък. Или Любо, когато пази Елиас да ни събори някоя купичка с боя или да ни щупе някое яйце и да го пусне от високо. И така нататък. Просто за нас е малко по-стресиращо, но децата винаги много се радват на всичко с боички и с боядисване. Или ако нямате такива за яйца, специални великденски бои, може просто да сложите в някаква купичка или на някаква хартия отново такива бои за храна и да оставите детето да оцветява едно яйце, сварено яйце. Чакай, аз сега ще дам на тебе, мами, друго да правиш. Айде, мама, слънцето, как зарадва. Виж, какъв цвет стана? Еми, силно да го видим. Успяхме да боядисаме яйцата ни, да си ги направим така по-красиви и даже успях и да направя някоя снимка за Инстаграм, преди Елиас да е успял да ги щупи всичките. Даже успяха и да се сборят с татко си и Елиас да го бие, така че всичко беше наред.
И последното занимание за това видео, което исках да ви покажа, включва няколко ролки, такива тръбички от тоалетна хартия или кухненска хартия, които да залепите на стената или на прозореца, както при нас, и през тръбичките детето да пуска различни предмети. О, виж, има и много големи. Може от големите да сложиш. Я сложи на голямата после. Така. Вау, влезе ли в другата? Браво! Да? Може да им сложим сега една кошничка отдолу, да ги събираш в кошничката да падат. Искаш ли? И на Елиас му беше много интересно как влизат от тръба в тръба и накрая падат в кошчето и успява да ги събере. Надявам се да ви е харесало видеото. Това беше последната идея, която имам за това видео. Ще се радвам да видите и предишните 3. Това вече беше 4-та част. Имаме още доста, така че ще се радвам да ги видите. Ако ви харесва видеото, ще се радвам да коментирате долу в коментарите и да му дадете един палец нагоре, както и да се абонирате за канала. Ще се радвам да ви имам като зрител и ще се видим следващия път. Чао, чао!